Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Намираме се в едно красиво село, близко до морския бряг. А това, което виждате, е зеле, което още съвсем не е станало, но имаме друго зеле, което след малко ще ви покажа, което сме приготвили да слагаме в бидона за кисело зеле. Ето, скъпи приятели, нашето зеле, което ще сложим в бидона и ще го направим кисело. Това е сорт Балкан, най-добрия сорт зеле, защото е с най-тънки листа. Другото нещо, което като помощни продукти ще сложим, това ще бъде една червена зелка, парче хрян и една царевица. Киселото зеле се прави между 3,5 и 4% сол. Това означава, че на 100 литра вода се слагат между 3,5 кг и 4 кг морска сол, едра. Зелето първо трябва да се почисти от тези мръсните листа, които са. След което с един къс нож пробиваме последния начин зелето и му отстраняваме кочана. Се получи една дупка. По този начин се оформят всички зелки. Ето сега тук също има нещо мръсно, трябва да се отстрани. Така, и зелката е готова. Искам да ви кажа, че ако нямате червено зеле, може да сложите полуразрязано на 4 една глава червено цвекло. Също върши работа, за да се отцвети зелевия сок. Която обаче глава с цвекло трябва да отстраните в последствие, защото ще стане прекалено червен сока. А парчето хрян ще го разрежем веднъж на половина и после на 4 парчета ще го сложим на различни места. И следващата зелка е готова. В тази кофа разбърквахме, тук има 10 литра вода, общо взето за 50 литра вода, което ще ни трябва 2 кг сол. Тук сме разбъркали вече 1 кг. Единия пакет сол, с него ще напълним зелките и каквото остане ще разтворим във водата. Така, нашето зеле вече е готово и сега ще пълним отворите с сол. Значи този пакет 1 кг сол ще напълним всички зелки. И каквото остане ще сложим във водата и ще го изчислим към общото количество сол за целия бидон. Ето така. По този начин зелето се отсолява много добре и става по-равномерно солено. Ето, скъпи приятели, така изглеждат зелките, наредени в бидона. Сега ще наредим още 2 реда, може би, и ще залеем с водата. Вижте, долу има канелка. През тази канелка в кофи зелето ще бъде претаквано. Първоначално един път на ден, после през ден, в зависимост от това каква е температурата навън. И сега го заливаме, докато се покрие с 10 см воден пласт отгоре. Ето, скъпи приятели, това е зелето, което допълнително сме приготвили да допълним бидона. Искам да ви покажа как се претаква зелето. Вече то леко е спаднало, минали са няколко дни, затиснато е и сега ще пуснем една кофа да се напълни от сока зелевия, който вече се е засолил. 6 кофи. Да, 6 кофи трябва да пуснем с зелев сок, който да го обърнем. Наливаме отгоре, отдолу наливаме нова. Отгоре наливаме, отдолу наливаме нова и така го претакваме. Забележете, скъпи приятели, че вече водата леко е порозовяла от розовата зелка, която сложихме. Пресипваме, претакваме първата кофа и така при нас в нашия съд ще се получи 6 кофи всеки ден. Се претаква, за да може зелето да придобие хубав вкус и да стане хрупкаво и приятно.
Това е зелето, което сложихме преди 2 седмици. Времето е топло, зелето бързо стана, дори вижте хвана цвят отгоре. Сега, след кратко използване, може да му се сложи калиев бензоат, за да може да се пресече от тук нататък ферментацията и да не се развали. А сега, тук с моя приятел Бати Колю, ще извадим да видим зелето как е станало. Махаме тежестите. Отгоре има един ред зелки, които са сложени допълнително. По-късно са сложени, когато зелето слегна, така че тях ще отместим и отдолу под тези зелки вече трябва да е зелето, което е актуално. Да, за тях е рано. Ето тук ще извадим. Искам да ви кажа, че днес ще правим сърмички. Ето го нашето зеле, вече извадено в една тава, която ще правим сърмички. Искам да ви покажа какво представлява зелето Балкан. Вижте какви тънки листа, пръстите ми се виждат. Това е най-хубавото зеле за сърми и за салата, за всичко. От това зеле по-добро няма. Ще видим какво става и с кюсето, но това е зелето. Вижте, погледнете, красота. Който иска, нека по тази рецепта ще направи зеле, ще остане доволен. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!